възпява паметта ти, роден град, разбудена от тропот конски. Възпявам в тебе утрешния ден и неотменното ти свято право да се нарича винаги червен. По друм от подвизи, по друм от слава. И колкото назад да се обръщам, все този град, все този брак червен, но всичко както някога също, но аз съм горд, че тук съм роден. И ето ме нагоре с скалите, не крил палата за стария бомбар, сърцето ми в пътеките се скита и още търси църпно на мусотар. На ясна нощ от сината измама събира четата на този трон. Приятели, а днес защо ви няма под коните на стария закон? Това поетът към нас, читателите, чрез своите стихове, за да развълнува нашата емоционалност, за да събуди нравствеността ни, за да ни даде упование и вяра в едно от най-великите изкуства – поезията, на която света Генов е посветил дълголетното си трудолюбие, усеяно от ярък талант и вдъхновено от възвишена нравственост. А сега, уважаеми дами и господа, позволете ми да дам думата на нашата гостенка, госпожа Благовеста Касабова. Благодаря за поканата да присъствам на тази вечер. Дойдох, за да изкажа и добрите чувства и пожеланията за бъдещето на тази поезия, която ще продължава да живее, от всички колеги на Цветан, от Съюза на българските писатели, от издателство български писател, от нашия вестник Словото днес. Всички обичат, ценят и винаги са подкрепили и обичали Цветаке. Току-що чухте, че той е автор на много стихосбирки, така е. Но аз искам да ви кажа, че те са няколко души от това поколение, които с таланта си направиха така, че здравиха основата на българската съвременна поезия. Те просто издигнаха една летва, която вече не можеш да не достигнеш, за да се наречеш творец. Поезията Цветан Генов е много добре приета не само от читателите, тя е много добре приемана от неговите колеги и от литературната критика. Аз знае, че за всяка негова книга са излизали по няколко рецензии и всичките са били положителни. Аз обаче Цветан е известен преди всичко като поет. И най-вече. Но аз искам да ви кажа и няколко думи за разказвача Цветан Генов, който много познава, малко познава. За този, който пишеше публицистика, отзиви за книги на свои приятели и колеги, пишеше по наболели въпроси, така че той има някакъв дял и в публицистиката, и особено в белетристиката с последната книга, която просто се радва, че той успя да види «Предателство и покаяние». Аз съм редактор на тази книга и мога да ви кажа, че работих с голямо удоволствие. И всеки, който прочете две страници от тази книга, ще разбере, че тя е написана от поет. Прекрасни картини на природата, прекрасни образи на хора, но не така сухо поднесени, а поетично. И една, как да ви кажа, идеята за предателството и за покаянието, особено за покаянието, която в нашата белетристика, не знам и в поезията, дали е разработвана.
И аз още когато редактирах тази книга, разбрах, че Цветан се е взел с много тежка задача. Първо, защото за Козарев са писани няколко книги и той трябваше да каже своята нова дума. И той каза по безспорен начин. И аз се радвам, че той ме покани да бъда редактор на тази книга. Мога да ви кажа, че изключително е ценя. Така че, ако имахме време, аз щях да ви говоря за това поколение, което те направиха един сборник на родените през 38-та година, да видите какви силни имена има вътре. Матей, Драго Шопов, Христо Гал, много, може би гръбнака на съвременната поезия е от това поколение. И един от тях е Цветан Герман. Сега аз, като пътувах насам, си мислих, че Червен бряг има много хора, които пишат. Има трима членове, да не бъркам, на нашия съюз, които са безспорни поети. Безспорни, това е Цветан Генов, Анна Александър и Васко Милев. Безспорни, просто те са национално озвучени и мисля, че вие трябва да се гордеете, че имате такова огромно богатство тук. А знам, че има Рия поет, знам, че има и други поети, така че много малко градове в България могат да се похвалят с това нещо. И трябва да ви кажа, че Цветан Генов много ценеше своите колеги. Знаете какъв огромен труд, какви огромни мъки имаше, когато създаваше и поддържаше този алманах Златна Панега. Ами той го правеше, как да ви кажа, на национално равнище и малко отгоре. Такъв алманах ние нямахме в тези години и все още нямаме. Така че това е едно огромно дело, което той извърши за града и за целия регион тук, а и за цялата съвременна българска литература, защото алманаха не е само поезия, вътре с всички жанрове. Много мога да говоря за Цветан Генов, освен това, че го ценя високо, като един от най-талантливите съвременни поети. Той беше и мой приятел. Ние сме споделили толкова трудни, сме се опитвали да решаваме толкова трудни проблеми и задачи и на съюза, и на приятели, и между колеги и така нататък. Лично на мен той много ми липсва. И винаги ще ми липсва, защото някой казва, няма незаменими хора. Аз знам, че никой не е заменим. Който си отиде, остава една празнина, която никой не може да я запълни, защото всеки е индивидуалност, която е неповторима. Така че още веднъж благодаря, че ме поканихте тук и че имам възможност да изразя моите най-горещи чувства към Цветан, за това, че високо, много високо ценя творчеството. А пожелавам на всички, които пишат, да достигат тази летва, която той поставя. На бял жеребец препуска детството, беля поди белята, съграна лиска, скрито рестото и бягство към реката. Но се видяла времето, година след година. Детето мисли си, че дреме то, а ето че отмина. По топлата бразда на спомена отново се завръщам. Отдавна счупена е стълната пред пащината къща. Това са светя за нас, госпожи, от Търговска гимназия Васил Апрелиев. Мили приятели на книгата, скоро ми попадна
Йоги Господинов една хубава мисъл, че четящия човек е красив. Поне човекът с вкус, поне не може, по-трудно става подлец. И аз се радвам, че тази вечер вие сте тук, приятели на книгата. В този момент в мене нахлуват спомени и се сблъскват с реалността, а да всичко изплува в образа на Цецо, Цветан Генов. Ние сме съученици, близки сме от деца, родителите ни са били близки, учили сме заедно и аз си го спомням как той обичаше много да чете, не преше малко към уроците, но как обичаше да чете и да пише стихове. И не само това. Той обичаше много да пее с китарата. Той беше нашият Висоцки. И аз се радвам, че в нашия град има и други такива. Искам да ви спомена. Не само Цецо, тук Веско Йотов. Тук и Митко Гаврилов, не знам защо го няма, поканихте го. В нашия град, госпожо Касабова, има наистина поетични хора, които пишат и пеят. Радвам се и сигурно е така, убедена съм. Да. Така. И Цецо винаги е бил изключително романтичен. И всичко обичаше в стихове. Обичаше да пее, обичаше... Той беше театрал. Участвахме в пиеси като ученици. Какво да ви кажа? Много жизнерадост носеше около себе си. И всичко това ние видяхме и в поезията му. А когато прочетах и романа, ми направи силно впечатление. Изключителен език, образен. Драги приятели, на поетичното слово. Тази вечер не е панихида за Цветан Генов. Това е вечер за неуморимата природа на един човек. Да създава поезия, не да произвежда, да създава и да бори в нея. И още нещо. Последната му книга, неговия роман, за мен лично е нещо, което ми потейства като потресение. Защото чрез него би могло да се осъзнае дори днешният сложен политически момент. Това раздвоение на народа ни, за и против. И аз като академик Касабова ми се иска да обърна по-голямо внимание на последната книга на Цвета. Е, хубаво е, ще ви кажа. И аз като госпожа Бошкова, съм част от Кюмур Махала, там където живееше Цветан и ние всъщност живеехме врата срещу врата. Еднакво бедни, никога няма да забравя, както и мнозина от вас спомнят Леля Петранка, която продаваше 45 години хляб. И Чичо Колю, обощаря бащата на Цвета. Хора обаче искам истински българи. Тук е мястото да кажа, че Цветан още в първите си години като гимназист определено се хвърли в поезията. И слава Богу, до него бяха великолепни педагози. Аз не познавам сегашните литературни преподаватели в Червен бряг, но това, което беше като школа в Червен бряг,
никога няма да се забравя. Хора като Деко Василев, лека му пръст, като Николай Нинов, един великолепен белетрист, който дори последния му роман «Врата за ада», излезнал преди 2 години, е посветен на Червен бряг. Но кой ще се сети от Червен бряг, че има и такъв писател, който се е създал тук, в Червен бряг, а той беше едно и е едно от големите имена от белетристи. Тук беше Кунка Семкова, великолепен литератор. Не ми се иска да говоря с упокоен тон за хората, които ни вкараха за първи и за последен път и си останахме там, в света на изящната словесност, на поетическото слово. И Цветан остана верен на поезията, не като към любовница, която случайно е споделила неговите интимни тайни. От първия миг той се посвети на поезията. И понеже ви обърна внимание на последната му книга, искам да ви кажа само един случай, който беше свързан с съдбата на неговия литературен герой Иван Козарев. През 83-та година, изпратен в командировка от вестника Атени, бях в Мелник и понеже там нямаше хотели, нямаше хотели в Банско, където има сега 200 хотела, имаше само една туристическа спалня в Разлог. И докато пътувах от Мелник до Разлог да преспя, реших да ходя в Добърско, едно селище, което е невероятно. Това е една истинска легенда, където ослепените Самуилови войници са живели в продължение на десетилетия и са се научили да бъдат, да свирят на гусла, като гуслари са обикаляли с България. Там се сетих, че има и един такъв герой, като Иван Козарев. Отидох до Добринище, започнах да питам да ми се разкаже нещо. Хората се оглеждаха и вика, абе, виж какво, я по-добре не се занимаваме с Иван, с мечкаря. Той вика, е особен случай. Едва в книгата на Цветан разбрах за сложната съдба на Иван Козарев. Убит от своите. Затова обърна внимание за това раздвоение на нашия народ днес, за и против. Като че ли е практика ние да не обичаме първопроходците, да не обичаме успелите хора, да не обичаме смените хора, да не обичаме богатите хора. Е, затова сме на това дереже, разбира се. И пак да се върнем към Цветан. Цветан наистина за мен беше с последната си книга истински потрес, защото разбрах, че ако човек изпепелява душата си с поезия, в белетристиката само с романтичен нрав не се съществува и не се създава творчество. Това, което е направил, е едно доказателство, че българската литература загуби един огромен белетристичен талант. Много ми се иска да посегнете към последната книга на Цветан. И нещо, което има само така заточно, би могло да се свържи с съдбата на Цветан, това е създадения от 17 човека на поетически състав от името Златна Панена, обемащ функции от Черноморската община, от Луковицката и от Ябланица. И създаденият алманах Златна Панена. Тук срещу мен е човека, който има най-голяма заслуга
и му посвети усилия и материални средства. Инженер Данаил Вълков. Благодарим от това. Много ми се иска, че една как да не забравя, че може да се продължи започнато, създаденото преди 8 години. Алманаха Златни панели не е само, както отбеляза и академик. Гостуващи тук в Чакъркър. Благо съм приятели си. Аз уважавам институцията. Да, да. Не. Приятели, брат. Да. И това е място, където се говори за история, за съдбата, сложната съдба на нашия край. Много ми се иска да се продължи това дело. То заслужава и адмирации, заслужава и човек да рискува. Само месец назад в Народното събрание се срещнах с покойния от преди две седмици председател на Съюза на писателите Николай Петев и той ме попита, няма ли пак да се продължи с Златна панаир? Въпросът го поставям и към черноречката общественост. Както и към това, да не забравяме Цветан Генов, да не забравяме Любен Дюлов, да не забравяме други творци, художници, артисти, да не забравяме великолепната поетеса Анна Александрова, която до година става на 90 години и тя днес е най-голямата поетеса на България. Драги приятели, имаме великолепно богатство от талантливи хора. Нека да ни ги забравим. Благодаря ви. Искам да благодаря на приятелите, на роднините, на съгражданите на Цецо, за това, че отделихте от ценното си време да присъствате тази вечер на творческия портрет на поет Цветан Генов. С Цветан съдбата ме срещна в далечната 1980 година в къщата на големия детски поет Георги Агарски. Той е роден от Караш, вашия регион, и от тогава до неговата смърт ние бяхме ръка за ръка, гледайки в една посока. Въпреки, че аз бях съвсем на другия бряг. Лекар, научен работник. Той работи доста дълго време в медицинската информация, издаваше наши реферативни журнали. След това в Министерство на образованието и науката, в отдел Държавна политика на висшето образование. И след 60-та си година се пенсионира и започна да обръща много по-голямо внимание на своята поетична кариера. Всичко, до което Цветан се докосваше, той го вършеше с любов. За вас е ясно, за неговата огромна обич първо към родния град. Той ме научи да обичам Червен бряг. Аз по същия начин бързам да дойда тук в Червен бряг, въпреки че сега няма кой да ме очаква тук, но неговите приятели, неговите съседи, неговите роднини, те просто ми стоплят сърцето. А също и много негови съученици. Много от тях не можаха да дойдат. Кой е болен, кой е по някакви неотложни задачи, взе с някакви неотложни задачи. Но чувствам, че той е оставил във всеки по едно зрънце любов. У всеки е оставил нещо хубаво, нещо положително. Ето това ме топли. Защото самотата наистина убива. Но четейки неговите книги, аз чувствам, че не напразно той е живял. И искам да ви кажа, че понеже тук стана дума за алманах Златна панаир, през 2006 година тогавашният председател на Съюза на писателите Николай Петев дойде с група изявени писатели
Благовест Анна Александрова, Николай Петев, всичките дойдоха и организираха дружество, писателското дружество Златна Панига и решиха да издават алманах Златна Панига с главен редактор Цветан Генов. Беше много трудно, но той го правеше с любов. И аз искам да подчертая големия принос на господин Занаил Вълов. Той наистина не отказа помощ на този алманах. Той беше включен в редакционната колегия. Той материално подпомагаше този алманах. Но без човек, който с любов да работи и да създава този алманах, и без човек, който да бъде отворен за този алманах, нищо не става. Аз след смъртта на Цветан се обърнах към няколко поети и казах: продължете това, той е прекрасно, този алманах е прекрасен. Но не знам защо до сега никой не е отговорил на този мой, на тази моя покана, на това мое желание да се продължи този алманах, защото той отразява културата, развитието на три региона, на Луковит, на Ябланица и на Червен бряг. Какво по-хубаво от това? То всичко това остава в съкровищницата на българската литература, остава в съкровищницата на, на този регион, който има толкова талантливи творци. В това, по повод това, което казва Баско за Деко Василев, за учителите, които са им, на които са ги учили, които са посяли в тях любов към тази литература, към българската литература, Деко Василев преди 5-6 години на една промоция на стихосбирка на Цветан в София Прес, той взима думата, Благовест е свидетел, и разказа какъв ученик е бил, какъв поет, какво изобщо е било в младостта и на Деко Василев, и на Цветан Генов. Така че аз не искам да ви обременявам. Много може да се говори. Накрая искам само да ви прочета един реквием от Цветан Генов, който просто е много актуален за сегашната политическа обстановка в България. Защото както всеки здравомислещ човек, ние всички се вълнуваме от ситуацията в България. Ето какво каза, преди години Цветан в този реквием. Обезвластени, безпаметни и безотешни, без лимузини, без лакеи, без знаци по реверите и без метреси, без присмех притеем душите, върнете копчето назад. Послушайте една рапсодия от Гершуин. Дали не хвърляхте пощъркилите камъни? Дали не крадохте от кумовата слама? Дали не плюхте в старите и нови кладенци, отрекли Бог от времето и себе си от Бог отрекли? Остана ли ви глас за покаяние? Останаха ли още сили да помълчите, да постоите прави и да послушате една рапсодия от Гершуин? Благодаря. Уважаеми приятели, не бързайте. Най-много, освен поезията, се говори за последната книга на Цветан Генов, Предателството на покаяние. Тук госпожа Ариен Чикърова е донесла част от неговата книга. Или книги. Може да се загубите. 8 лева. Заповядайте. Защото нашите дойдат за по-дълго време.